втората ми пен искам да биде изцяло посветена на нашия апостол на водата. Соле сиви, соколе хае дошке верет побратим ти като каш високо ти като фаркаш високо дали не виждаш далеко баштини равни дворове. Там има стара майчица, още млада невеста и още дребни дечица. Всичко им, братко, разкажи. Затворен турци ме люто измъчва.